Здравейте на всички, вие сте с Гери и в това видео ще ви покажа, както в предишното, както избирах от едната купичка храни, от другата сосове и подправки и ги смесвах. Този път ще направя също, обаче с напитки. Ето, този път ще бъде в тази кутийка. Ето в това тук са напитките, а в това са подправките и сосовете. Сега ще ви покажа какви напитки и подправки имам. Първо ще ви ги кажа, след това ще ви ги покажа. Имам, напитките са кафе, лимонада, мляко, вода и сок. А подправките са онзи гадния сос миналия път, пак кафе, захар, сол и черен пипер. Това пред тях са купичките, в които ще смесвам. Ето ги. Това са всичките неща. Добре, нека да започваме. Първо си взема една купичка. Така. И да изтегля. Ето ви гледайте. Само ще Сега това е напитката. Мляко! Йей! Първата напитка е мляко. Изчакай само да махна това надписче подправки. А първата подправка е черен пипер. Какво ще правя? Ами, такъв ми е късмета. Ето го млякото. И ето го черния пипер. Така, няма да слагам много. Не, сега ще сложа. Ще го сложа цялото. Все едно. И от черния пипер. Йо. Вижте, хора. Това е отвратително. Аз как ще го питам сега? О май гад. Това е всичкото черен пипер. Ето, вие виждате сместа, ужас. Хора, това е вкусно. Вкусно никога. Ужас, наглояще. В началото е хубаво, обаче после черния пипер почвата люти. Така, сега да видим какво ще бъде второто. Напитката ще бъде вода. А подправката ще бъде сол. Това ще бъде солена вода. Ето я водата. Това е нова чиника, че в същата отпреди. И сол. Ето гледай. Стигат вече. Предостатъчно. Аз съм яла по принцип вода с сол, вода с захар и не ми е нещо ново. Все едно са отишли на морето и сте се нагълтали с вода. Да. Също това. Не е от най-хубавите, но бива. Сега е следващото. Напитката ще бъде лимонада. А подправката ще бъде... Тя
е сос. Ето този, помните ли го, гадния? Защо пак го сложих? Това е най-отвратителното нещо. Какво ще сега? Да, лимонадата. Ето и лимонадата. Ще сложа малко. Газирана! Ще остана в лимонада. Няма да слагам много соса. Ето ви гледайте. Соса мирише отвратително. Само да кажа. Тя не иска да се разтвори, стана на парчета. Искам да видите това. Той със не иска да се разтвори, стана на парчета и сега не знам така ли ще го пия. Какво ще го правя? Вижте го. Ужас. Добре. Не, ще го питам с... Така останах само две неща. Онова със соса беше много гадно. Много гадно. Не го опитвайте. Кафе! И ето вижте ми катиката. Тя в принцип е захарчета, обаче аз... Това е предпоследното, ако не ви казах. С захар! Кафе и захар. Това винаги се слага. Даже в кафето има захар. Точно в това. Мляка. Хей! Майка мила! О май гот! Хора, не знам, знаете колко захар сложих вътре? Пълна е такава лъжица сложих, даже може би повече. Разбърках тук уж. Айде се. Кафето стана по-хубаво така. Да. И сега последното. Объркай се. То останаха само две неща. Сокът и блак. Не знам, това няма да бъде хубава комбинация. Сок с кафе, моля ви се. Защото има и хитечно кафе и е такова кафе. Ужас. Ще си разваля милото сокче. Но това е. Нямам да ги спа. Чекайте, ще го смачкам. И хора, много време бърках и пак си има парченце там и дъното някъде. Затова такова ще го пия. Какво да правя? Не е хубаво. Не. И сега идва ред за изненадата. Така, в началото на клипа не ви казах нарочно, за да бъде изненада. Така, сега аз докато всяко едно го смесва, всичките смеси ги смесвах в една голяма смес. И сега ще се пина от нея. Вижте я. Има от всичко, което пих до сега. Ужас! Много е гадно. Гадно е, да. Гадно. Това беше за този клип. Не забравяйте, ако ви е харесал клипа, да го харесате, дайте един лайк. И ако ви харесват моите клипове, абонирайте се за мен, за да получавате първи известия за новите ми клипове. И сега може да си кажем само
Ай, чао!